След рекламите влизаме в енергийните теми. Членове на синдиката на българските нефтохимици излизат на протест, като вече е затворено кръговото движение на изхода на Бургас посока автомагистрала Тракия. Служителите на бургаската рафинерия още в понеделник заявиха готовността си да защитават с всички законови средства работните места. Решението им дойде след като стана ясно, че държавата иска да преразгледа оставането на дерогацията за внос и преработка на петрол. Цеца Алексова в момента при протестиращите, нека види. Ясно и прозрачно. Няма нито една... Здравейте, намираме се на кръговото кръстовище на изхода на Бургас. Преди около 20 минути започна мирния протест на нефтохимиците в Бургас и в България. Виждате всичко това в момента с служители на синдикалната организация. До мен е президента на синдиката Павлин Ваковски. Господин Ваковски, кажете ни, защо в момента сте тук? Кое беше това, което преля чашата на търпение? Здравейте първо на всички. Здравейте на хората, които ви гледат. Чашата, която преля, тя е ясна. Използването на дерогацията като пешка на една шахматна дъска и заплахата за събитие на тези хора, които са тук. Т.е. заплахата за работните места. Уважаеми политици, да ни се представите вие, защо сте тук, за какво настоявате? Здравейте, аз се казвам Анелия Дачева и съм счетоводител. И мога да кажа, че съм тук, защото искам да защитя моето работно място, моето семейство, моите деца. И като счетоводител заявявам, че Лукойл Нефтохим не е просрочил, не е закъснял с нито един данък. Всички заплати и осигуровки са внесени, няма укриване. Кое друго предприятие в страната? Всички заплати са реални, няма нещо, което е скрито. И искам да се спрат с тези лъжи и откровени неистини, които се изричат срещу нас. Искам моите деца да продължат да работят и да се борят за икономиката на тази страна. Тук искам да отида при една дама, която е дошла с бебето си буквално на протеста. Здравейте, наживо сме в ефира на Нова телевизия. Да ни кажете защо сте тук с малко. Защото искам да имам къде да се върна на работа, след като ми свърши майчинството и искам децата ми да имат добро бъдеще. Притеснени ли сте за работните си места, за бъдещето на рафинерия? Да, разбира се, че сме притеснени. Сега искам да отида при още представители, които бяха тук. Здравейте, наживо сме в ефира на Нова телевизия. Така или иначе, кажете ни, кое беше това, което ви накара да излезете днес и на какво сте готови? За сетен път ще се повторя. Това са от две седмици лъжите на Делян Добрев, които излиза по всички телевизии и говори за Нефтохим. Ние като служители на Нефтохим Бургас днес сме наистина на един мирен протест. Искаме да покажем на тези политици, които те са част, не казвам всички политици, има много разумни политици, но явно има политици, които за сетен път го казвам, когато дойдат избори и започват заигравка с Нефтохим Бургас. Няма да оставим така нещата, решени сме да се борим до последно. Това е нашата работа, с нашата работа храним нашите деца, изучаваме нашите деца и ще бъдем до последно твърди, за да може Добрев и компания да разбере, че не трябва да се подиграват с труда на нефтохимиците. Благодаря ви. Важно е да кажем, че кръговото кръстовище от Бургас посока София и автомагистрала Тракия е затворено до 12 часа. Към момента протестиращите мирно нефтохимици пропускат единствено автобуси на градския транспорт и ще пропускат линейки, които минават към болницата в квартал Ветрен. Ние оставаме тук на място. Благодаря ти, Цеца Алексова, директно от Бургас, където нефтохимиците протестират в защита на честта на Лукойл Нефтохим Бургас. Сега ни оставаме на енергийна тема, но се обръщаме към ядрената и част. Знаете, става въпрос за решението на Министерски съвет за започване на строителството на 7-ми блок на АЕЦ Козлодуй, както и на 8-ми. При мен в студиото в момента е енергийният експерт от Българския енергиен и минен форум Димитър Коемджиев. Здравейте, много ми е приятно. Здравейте. Имаме и онлайн връзка с ядрения експерт Богомил Манчев. Чувате ли ме? Да, чувам ви, да. Здравейте, господин Манчев. Дайте да започнем от вас. Какво смятате за решението на Министерски съвет от този ден? Има ли нужда България от 7-ми и 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй? Има нужда, то безусловно. Защо? И решението е правилно.
България като цяло е взела като решение да продължат експлоатацията на термичните централи 35-38 година. Дали икономиката на тези централи ще позволи те до тогава да работят, това е друг въпрос. Но ние към днешна дата имаме два работещи ядрени блока по 1040 мегаватта с всеки един от тях. На 5-ти и 6-ти блок за Айско-Злодуй говорим. Ние трябва да направим два ядрени блока, които да компенсират около 80% от енергията, която произвеждаме от пригорене на въглища в този период, за да може постепенно да се намаля използването на въглища 35-38 години. Не напразно, в постановлението на Министерския съвет пише, че желанието или целта, която си поставя държавата, 33-та година да работи 7-ми блок, 36-та година да работи 8-ми блок, и с тези два блока ние ще може да произведеме около 80% от енергията, която днес добиваме при горене на въглища. Защо ни трябват още два блока? Защото трябва други два блока да заместят 5-ти и 6-ти блок, така че след 51-та година... Говорите за други два блока, доколкото ви разбирам, вие говорите за други два блока в АЕЦ Белене. Слушайте ми, ако ме изслушате, всичко ще разберете. Не е нужно да ми задавате въпрос, после може да ми питате, което желаете. Трябват ни още два блока, които да заместят 5-ти и 6-ти блок, защото ние в момента с съществуващата си енергетика произвеждаме около 43 милиона мегаватт часа, от които 33-35 милиона мегаватт часа гори за използване за нашата икономика и за хората в страната, и около 8-9 милиона мегаватт часа ние изнасяме навън. В развитието на енергетиката, електроенергетиката като цяло, има предвиждане, че до 53-та година ние съвсем малко ще увеличим консумацията си вътре в държавата, ще повишим много силно енергийната ефективност на използване на всяка единица енергия. А са ни необходимо двукратно да увеличим, почти двукратно, до 70 милиона мегаватт часа да произвеждаме годишно, за да може да захранваме електроавтомобилите и да може да произвеждаме водород, който трябва да го смесваме с природния газ, който ние пак предвиждаме да не се изменя количеството, което го гориме до сега, а да бъдем по-енергийно ефективни. Като в този срок, който говорим след 51 година, разчитаме, че на държавата чрез частни капитали ще има развити над 12 000 мегаватта соларни панели, електроцентрали, между 4 и 7 000 мегаватта вятърни електроцентрали, които да произвеждат, и 5 000 мегаватта, по-голямата част от тях да бъдат чрез частни инвестиции, електролизерни инсталации за производство на водород. Така че ние базовата енергетика трябва да обезпечим, която да прави около 35-36 милиона мегаватт часа енергия от чиста енергия, защото най-чистата енергия в момента се произвежда от ядрените централи, колкото и това да не се хареса на този или онзи, но това е факт. Около 10 кг въглероден диоксид на 1 мегаватт произведена електроенергия. Въглищата, които притежава България, трябва да бъдат наистина съхранени и част от централите трябва да бъдат в студен резерв, защото всичко се случва, ние не можем да контролираме. Добре, нека да включим, в разговора и Димитър Куюмджиев. Господин Куюмджиев, трябва ли ни 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй? Съгласен ли сте с твърдението на господин Манчев, че ни трябват и още два допълнителни ядрени блока? За 7 и 8 блок определено подкрепям становището на господин Манчев. Нужни са, като си има предвид, че един енергиен блок се строи от порядка на 8 години. Това е доста време. Той може поради различни предизвикателства и да се удължи времето за изграждане. Така че 7 и 8 блок са абсолютно задължително. Особено 7 блок трябва да започне възможно най-скоро неговото изграждане. Като заместваща мощност на отпадащи енергийни блокове на въглища. А останалите два блока, за които говори господин Манчев, имаме ли нужда, нямаме ли? Те са твърде далече е тая перспектива след 50-та година да мислиме. Добре. Господин Манчев, имате ли забележки по начина, по който беше направена процедурата? Вчера на гости в това студио бяха Явор Куюмджиев и Еленко Бошков, които казаха, че много натъмно е взето решението, че е предизвестен на строителя. Говорим, разбира се, за американската Westinghouse. Има ли нещо, което ви прави впечатление нередно в процедурата по строителство на 7-ми и евентуално на 8-ми блок на АЕЦ Козлодуй? Нередното беше решението на Народното събрание. Законодателният орган, наречен Народно събрание, не може да определя изборна технология. Той може да възложи на правителството да проведе процедура и да избере технология, а те предизвестено казаха правителство да започне разговор с конкретна компания.
Самата компания Westinghouse е окей, с добри, вече пуснаха работещи такива блокове в Китай и в САЩ, така че те имат референция, която да покажат и могат да изградат блокове. Но предполагам, че тази, как се казва, неточност мога да определя, защото законодателя не определя технология, не определя избор. Тоест, това е задължение на изпълнителя, т.е. в лицето на Министерство на енергетиката, да проведе процедура или да се направи междудържавен договор. България върви по процедурата, правена междудържавен договор между България и САЩ. Доколкото ми известно, има подписано и споразумение или договор, каквото е да било, между министъра на енергетиката на България и министъра на енергетиката на САЩ. И това споразумение, или там пак казвам договор, е депозирано в комисията, Европейската комисия, която трябва да направи нотификация. Тази нотификация, след като се случи, този документ се връща в двете държави. Двете държави трябва да направят нотификация в своите парламенти и тогава вече е валидно условието, че ние може да развиваме изграждането на тези два блока пряко по междудържавен договор и т.е. избраната компания Westinghouse да си продължи да проектира и да изгражда атомна централа на площадките, които сме определили. Така че има някакви неточности, но това е пътя и аз го адмирирам пътя, защото първо заместването, стартирането на блоковете ще помогне на държавата да може да решава екологичния въпрос с зелената сделка за намаляване експлоатацията на термичните централи и въглищата. Искам да обърна внимание, че въглищата трябва да си ги пазим и като резерв, защото те са много важни за държавата ни. Но трябва в рамките на тези 30 години, въпреки че на господин Кюнджиев се струват дълги, в енергетиката 30 години са един миг. Ако днес не започнеш да работиш, да го правиш, след 15 години ти си закъснял с 15 години и не можеш да ги направиш. А ти 51-а година трябва да вече да си заместил първо, 47-та година да си заместил с ядрен блок пети блок, а 51-а да си заместил с друг ядрен блок шести блок. И по този начин ние практически ще останем с мощности, които произвеждат нещото количество енергия, с четирите ядрени блока, забележете, като сме намалили или спрели използването на въглищата и ще дадем възможност всичката количество енергия, което ви казах, ще трябва да бъде двукратно повече, да се произведе от всичките веята, вятъра, слънцето, водата, биомасата и за да може да произведеме огромни количества водород, които са между 700-800 хиляди тона до 1 милион тона годишно. Връщаме се в студиото при господин Куюмджиев. Премиера, когато обявяваше началото на строителството, по-скоро началото на започване на процедурата, заяви, че двата нови блока, евентуално в Козлодуй, ще са по-големи като мощност, ще дават повече енергия, отколкото първи до четвърти, които вече са затворени. Вярно ли е това? И какво смятате по твърдението, че двата нови ядрени блока няма да заместят дори на 30-40% евентуалното затваряне на въглищните централи през 2038 година? Значи, действително, те са по-мощни от съществуващите работещи два реактора. Те имат над 1100 мегавата електрическа мощност, 3000 мегавата топлинна мощност, но те са определено по-динамични по отношение на съществуващите 5 и 6 блок, което е много важно за управлението на енергийната система. Но не могат да се мерят с маневреността на конвенционалните електрически централи, които са на въглища. Най-маневрени са водноелектрическите централи и когато дойде идеята за изграждане на ядрена мощност, аз искам да припомня, че на времето имаше идея да се строят хидроенергийни възли на река Дунав, чиято сумарна мощност щеше да бъде от порядъка на 1500 мегавата. И това беше най-доброто решение по отношение на компенсиране неравностите на консумация и производство на електроенергия от възобновяемите източници. За съжаление, тези проекти затихнаха и вече почти са невъзможни за реализация, докато реализацията на нови ядрени мощности е напълно реална и необходима. Господин Манчев, питам ви вас за цената на новите два блока. Вчера Явор Куюмджиев обяви, че очаква над 30 милиарда долара да струва изграждането на двата блока. На мен ми се струва малко преувеличено. Доколкото помня, през 2013 година Westinghouse обяви за цена на блок около 7-8 милиарда долара. Имате ли представа къде е истината? Това, което е казал господин Куюмджиев, най-вероятно цитира
голямото забавяне на площадка Вогъл в САЩ и там се получи и такава цена. Тя дължи над 34 милиарда е финалната цена. При стартиране на цена от 14 милиарда, тя стигна над 34 милиарда. Но ние се надяваме, че след като опита, който е набрал вече за себе си Westinghouse, са всички неудачи на един проект, всички нови проекти имат неудачи, те трябва да бъдат отстранявани по време на изграждането си. Затова България винаги се е стремяла да си да изгражда ядрени блокове, които работят някъде по света, от ново поколение, разбира се, за да могат всички неудачи да са отстранени или по-малко неудачи да се случат и на теб. От гледна точка на маневредността на блоковете, трето поколение реактори, те са задължени, това е решение иззето много отдавна за всичките трето поколение реактори, те до много голяма дълбочина на маневренност могат да стигат. Новите трето поколение, примерно Белинския проект, беше предвиден до 70% от своята мощност да може да участва на регулиране на енергийната система и то с нея лоша скорост. Това означава двата блока 1400 мегаватта. Такава балансираща мощност ние в България нямаме и с такава възможност тя да бъде управлявана пак нямаме. Ако слушахте изказването на премиера Денко, той подчерта този плюс, който има трето поколение. Естествено, АП-1000 го има този плюс, защото той е изискване по международното изискване от Международната агенция. Така че това е факт, който ще се случи. А преди малко, което задавахте въпроса за сравнението, защо той сравни мощността на тези два блока с четирите изведени малки блока, това на практика не ми стана много ясно. Двата блока на АП-1000 са с по 60 до 70 мегаватта по-мощни от съществуващите 5 и 6 блок. 5 и 6 блок работят на 1040-1045 мегаватта нетна мощност, която подават в мрежата, а АП-1000 ще подава 1100 мегаватта нетна мощност. Добре, много ви благодаря. Трябва да приключваме. Това беше Богомил Манчев, ядрен експерт. Говорихме си за Ецко Зодо и сега се възползвам финални думи от господин Коимджиев в студиото, защото знам, че вие сте и въглищен експерт. В условията на зелена сделка след 2038 година, какъв трябва да бъде оптималният български енергиен микс, така че хем да гарантираме доставката до всички участници на пазара, хем да имаме някакви приемливи цени? Възможностите са, те са само на самоизграждат. Това са възобновяемите енергийни източници, които непрекъснато нарастват и изграждането на нови ядрени блокове. Въглишни централи, както подчерта и господин Манчев, трябва да останат като резерв, може би не напълно като студен резерв, даже да има и работеща. Но възможно, особено това е важно за двата диагонала АЕЦ Козлодуй Маришки комплекс, ТЕЦ Бобов дол, ТЕЦ Варна. Защото изпирането на един от ъглите на тези диагонали веднага създава предпоставки за голям пренос на енергия от едно място на друго с увеличени енергийни загуби. Така че тези въглишни централи биха могли да работят, но трябва да се помисли за подмяна на горивната база. Дали ще бъде природен газ, дали ще бъде природен газ с водород смесен, дали ще бъде изгаряне на въглища и биомаса. Всяка, или пък да се използва сингаз, каквито технологии модерни съществуват в света и най-вече се използват в Китай и в Съединените Добре, щати. Трябва да приключим. Много ви благодаря. Димитър Коимджиев, Българския енергиен и минен форум ни беше на гости. Говорихме си за бъдещето на ядрената енергетика в България. Чухте и двамата експерти и подкрепиха изграждането на 7-8 блок. С това общо дето мога да кажа, че всички експерти по темата в България подкрепят изграждането. България има нужда от развитие на ядрената енергетика. Сега сменяме темата. Два дни преди изборите.